Здравейте, в неделя нямах намерение да се включвам, обаче много се зарадвах, защото една жена ми писа, с която ще работим днес. Миналата седмица имахме опознавателна среща и тя ми разказа за проблема си и каза, че след като сме прекратили разговора, проблема е ставен, веднага, каза тя, започна чувъркане в стабата. След това се затопли и ден и половина въобще не ме болеше крака. И тя ми казва: ако искаш, Людмила, вярвай, обаче това стана, защото ние започнахме да си говорим. И аз си казах: как да не вярвам на мен, това ми е работата. Обаче е станало така, че аз искам да я свърша, а пък ти си ми се доверила и процесът веднага е започнал. Ето как работи това с доверието. И по повод на това искам да кажа следното нещо. Напоследък, особено след видеята, много хора ми звънят. С много хора се получават много успешни сесии. Хората, които с доверие и отвореност идват към мен и към процеса. Хората, които дали ще стане, дали няма да стане, ма какво ще стане, какво ще ми дадеш, какво няма да ми дадеш, направо им казвам: няма да правим нищо. И това не е високомерие. Това е защото аз искам да работя с хората, които чувствам, че мога да им помогна. И те също това са го разбрали и са ме потърсили. Затова, ако ме препознавате като вашия терапевт, добре сте дошли. Ако не, намерете си вашия човек и здраве по пътя ви пожелавам. Хубава неделя!